След работна среща на 6 ноември в социалните мрежи отново избухна недоволство. Заради разпределението на 47,5 милиона лева държавна помощ, които бяха обещани от правителството след земеделските протести, под формата на De Minimis, министърът на земеделието и храните Кирил Вътев коментира темата пред журналисти. De Minimis не е скандал. Той скандал е много дългогодишен. Скандалът е, че не гледаме на подпомагането като на подпомагане, а като на нещо, което задължително ни се полага и трябва да получим. И това не е политика в земеделието специално. Тъй като в преработката никой не получава субсидии, виждате, че тук е тихо, спокойно, а там, където се разпределят пари, се отключват и ни по-ниски страсти и всички искат всичко. Това е големия проблем и той се проявява за пореден път, но аз ще се постарая да е за последен път. Не само аз, целият екип на Министерството и всички експерти от дирекциите. Възмутително е това, което става. Но подписали сме меморандум, че авторите на текста съвместно с Министерството ще изработят методиката за разпределение на средства, затова отстъпваме. Но това е за последен път. Ние бяхме предложили с експертите от Министерството, бяхме разработили наистина методика да получат най-малките. Проблема е, че в момента нямаме ясна дефиниция или критерии за най-малките. И да кажа според мен кои са най-малките, което се възприема от всички нормално мислещи хора. Най-малки са тези, които получават най-малко или не получават нищо по други мерки. А тук всичко иска да получи и тези, които са получили стотици хиляди по други мерки, и те искат De Minimis. И сега, знаете ли какво ще стане? Ставката по De Minimis, както върви, може да падне и под лев. Може и под лев, защото поканените, които не дойдоха, сега продължават да пишат писма. Дирекциите са заринати с писма и всички искат De Minimis. Земеделският министър Кирил Вътев е разпоредил да бъдат спазени европейските правила при изплащането на помощта. Така че не е сигурно, че ще изпълним точно на всичките крякащи желанието. Ще изпълним директивата на Европейската комисия. Това е. Нищо не обещавам. Идната седмица ще се реши. Ще се отвори приема, защото когато дойдат големите с огромния брой животни, с огромния брой площи, един ограничен бюджет, който е по равни части 47 милиона и половина растениевъдство и животновъдство, на колкото глави животни и на колкото декари площ се раздели, е толкова ще е ставката. Това е принципът. И като я разделиш на много, а големите са с много, получава се много ниско крайно число като ставка, което на никой няма да свърши работа. Нито на малките, нито на големите. А пък нашата нагласа е да, когато правиш нещо, то даде резултат. Какъв трябва да е тогава принципа на... Принципа го казах. И така е записано и в меморандума, но тези, които са подписани под меморандума, скочиха в понеделник и се отричат. Искат всички. И получаваме писма от всички, малки, големи, всичко. Те малките даже са най-скромни. Големите да видите какъв вой. De Minimis. Извинете, това е грехота. 5 месеца вече правителството е на власт. Вие говорите още за агрохранителна верига, за слабите звена. Реално какви политики трябва да приложите, за да не е разкъсана тая верига и наистина да сработи това нещо? Има отработени навици с години и една инерция, която се набирала скоро с години. 10, 15, повече. Много трудно за 5 месеца да се преодолее такава инерция. Да влиза всеки, да ходи по дирекциите, да претендира, да звъни по нощите на директори на дирекции. Това е един хаос, едно безобразие, което не може да продължава така. Ама да ми се сърди, кой колкото иска да ме опрекува във всички земни грехове, това не е нормално.